Въпреки че темата, по която бе поканен силовия министър Калин Стоянов в парламента, бе убийството на бизнесмена Мартин Божанов, нито един от депутатите не каза и дума за това какво са научили по време на закритото заседание. Причината – информацията била конфиденциална. Вместо това се постави нов казус. Имало ли е натиск от страна на Кирил Петков над Калин Стоянов, за това заместник министър Кирил Ценкин да контролира предстоящите избори? Господин Кирил Петков, реално едното негово искане, което беше в моя кабинет в Министерството, беше точно това, именно за ръководител на оперативния щаб за изборите, да сложим заместник министър Кирил Ценкин. Във вашия кабинет тогава, са дошли за назначение. Тогава аз му казах, че това много трудно може да се случи, дори и невъзможно, тъй като винаги назад във времето, а и занапред ще бъде и е бил главният секретар. Няма как лице, което е част от политическия кабинет, в случая какъвто е заместник министър, да бъде ръководител на оперативния щаб. Отговорът не закъсня. Много исках да имаме честен човек, шеф на щаба на изборите, защото знаех, че това, което се случи, се случи. Ако нямаме честен човек за шеф на щаба на изборите, ще имам безобразие на купуване на гласове, които се случи по време на местния вод. Но искам ясно да заявя. Господин Стоянов има само двама шефа. Единия се казва господин Борисов, другия се казва господин Пеевски. Това са му двамата шефа. И другото, което му казах вътре в залата. Аз съм готов да отида на полиграф с него. И заедно да поговорим откъде получава инструкции, кой му се обажда по време на нощите, как взима той решенията, дали ги взима сам. А по казуса с изслушването на Калин Стоянов по темата нотариуса, от ППДБ не бяха доволни от чутото. При закрито заседание, взето решение на Народното събрание да бъде изслушен министърът по конкретен въпрос, той дойде и каза, няма да ви кажа. Той отказа да даде всякаква информация. Това е неизпълнение на служебни задължения, меко казано, и най-малкото е престъпление по член 282 от НК. Ще помислиме как да действаме от тук нататък. Основният въпрос, който е бил повдигнат от депутатите, е дали нотариусът е бил сътрудник на МВР. Калин Стоянов е отговорил, че няма да коментира темата, защото това било държавна тайна. Аз този човек никога не съм го виждал, никога не съм се запознал с него, никога не съм разговарял с него по телефон, по приложения, с пощенски гълъби, ако щете, както и да било. Ще напомня едно единствено нещо. Единствената структура, която успя да събере материали и данни за този човек, които данни послужиха да бъде образувано досъдебно производство, това е Главна дирекция борба с организираната престъпност. Бил ли сътрудник и на МВР? И то под мое ръководство. Дали е бил или не е сътрудник едно лице, независимо дали е Мартин Божанов или който и да било друг, това представлява държавна тайна. Ама него го няма вече, защо не може да сподели тази информация? И още по-важното е, това нещо може да се изисква като информация от прокуратурата и съда. От ППДБ се заканиха да изискат данните за нотариуса и по съдебен ред, защото според тях депутатите имали право на достъп до класифицирана информация.